Село Смоличано. Водопада ще търсим и манастира. Това от селото нищо не е останало. За водопада. Ето го тук. Ето е чешмата. Селска чешма. Към водопада. Привет, хората виж какво правят тук. Ето скалите, откъдето зимата тече и е по-красивото. Ето, ма няма много вода, сега ще видим. Ето и зимата наистина ще бъде